Ти запазваш ли така добри мисли за противниците ти? Да, винаги. Винаги. Даже съм им благодарен, че излизат, защото аз не ги приемам като противници, аз ги приемам като урок. Аз никога не съм излизал за победите и винаги съм излизал да усъвършенствам себе си. Чрез битките, чрез ММА или няма значение какъв спорт, аз излизам да калявам духа си, да калявам характера си и може би до някъде да ми промени и психиката. От малък, когато спортувах, винаги са ми помагали, винаги са ми подавали ръка. А последните години тенденцията малко се промени. Всичко стана паричките, таксичката, да не забравят и тук, нали. Мене това много ме боли. И не искам да бягаме от корените си, не искам да обръщаме гръб на корените си, на природата си, че ние сме беден народ, но винаги когато сме имали, може да имам хляб и сол, но аз от добро сърце ще споделя хляб и сол. Нали? Не е важна тренировката, важно е дали после ще се интересуваш от този човек навънка, извън залата. Искат някакъв съвет от мене. Това ма топли. Има много хора според мен, които вредят на спорта, вместо да искат да помогнат. Всичко в живота е постоянство, отдаденост и търпение.